Здравейте! Днес ще ви покажа как Capsule CRM може да организира търговската работа и сервизното обслужване в компания за хранително-вкусово оборудване, материали и суровини. Започваме с контакти. Контактите са основна част от Capsule CRM, като те ви помагат да следите всички ваши клиенти, доставчици, партньори и важни страни, с които работите. Виждате, че в този централен екран за контакти, първо виждате списъка, който съм създал за това демо. Тук съм маркирал всеки един контакт с таг HVP демо. Също за едните има, понеже са лаборатория за млечни проби, има таг HVP Lab. Но тези тагове ми позволяват аз да покажа, ето филтрирал съм ги по таг HVP демо, на екрана само информацията, която на мен ми е нужна, за да ви представя бизнес кейса с бизнес, който се управлява през Capsule CRM, бизнес на доставчик на суровини, материали, оборудване за хранително-вкусови компании. Така че друго нещо, което е важно, че тук Capsule предлага ни изключително удобни, изключително гъвкави, динамични списъци с контакти. Тук можете да избирате като филтър от стандартни списъци, а също стандартни филтри, а също и да си правите къстъм списъци, както аз съм си направил този HVP демо клиенти списък. И ако някой нов създам, който получи съответния таг, той също ще се добави в този списък, така че автоматично списъка се актуализира във всеки един момент. Продължавам напред. Отварям контакта, първия контакт, т.е. втория контакт Alpine Milk, за да видите каква информация съдържа. Виждате контактното лице, което е тук към компанията Димитър Костадинов, който е управител. Виждате и контактната информация за компанията, телефон, имейл, адрес. Също така, тук е много важно да спомена, че има индивидуални полета, които са настроени специално за вашия бизнес. Именно тук съм настроил едно линк поле, което зарежда Google Maps линк. Като кликнете тук, ще видите, че то ще ви изведе на адреса, който сте указали в линка. Също така съм казал настроил съм индивидуално поле приоритет. Казал съм, че този клиент е от приоритет 2 и също тип HVP клиент, това е Manda. Така че тук е много важно тези индивидуални полета да знаете, че те също, както и всички останали, те могат да бъдат използвани във вашите филтри, списъци, справки навсякъде в Capsule CRM. Продължавам напред. Тук в картона на контакта виждате цялата история на комуникацията с него. Виждате, че тук има бележка оставена от 10 февруари. Също кой е оставил бележката е отразено. Изпратена техническа спецификация за линия за ферментирали млечни продукти. След това е последвала добавяне на документ. Може да бъде зареден и то е много лесно във всеки един момент, този документ. Също така, вие виждате, че е създадено тук Opportunity, а именно линия за ферментирали млечни продукти оферта. Opportunity, това е търговска възможност. Всички запитвания, оферти, те приемат формата на Opportunities и те са основата за управлението на търговския процес на компаниите. Така че сега ще стигне до там. Създадено е Opportunity, директно може да го отворите от тук картона на Opportunity с информацията, каква сума се очаква, на какъв етап е, на етап оферта и така нататък и така нататък. Вече тук е важно да видите, че картона събира освен контактната информация, лицето за контакт, ако кликнете ще заредите и неговия картон в подобен формат, но също така цялата история с достъпност от всеки един, който има достъп да я види. Може някои от вашите служители да нямат достъп до
до този контакт, но ако те имат, те ще го достъпят с историята, с статуса на клиента, файловете, които са изпращани, комуникирани с него, търговските възможности или отворените сделки, по които се работи с този клиент, с възможност веднага да ги заредят и да видят информацията, която е там. Това води до лесно, бързо и безпроблемно обслужване. И вече когато една търговска възможност стане тук спечелена 100%, тя преминава в проект. И вие може да видите и проектите, по които се работи, внедряване на оборудване, сервизно обслужване и прочее за този клиент. Така че това е много важно. Друго, което е изключително така значимо за търговската и за работата по обслужване, че вие виждате, може да създавате задачи от тук много лесно към този контакт, но също виждате и в дясно създадените задачи, които предстои да бъдат изпълнени. Като влезете в календара си, ето може да запомним тук, че това е за 24 февруари, ако влезете в календара си на CRM-а, вие ще видите, че за 24 февруари ето имате за Opinbook подготовка на оферта за пастеризатор. Така че също тези задачи, които вие ги създавате от картона, те са достъпни в календара ви, извежда се напомнения, изпращат напомнения по имейл, прочее и прочее. На картон мога да го отворя от тук, както виждате. И вече друго, което е важно да видите, задачите минахме през тях. Следващото изключително важно е търговския процес. Търговския процес, той се базира, както казах, на тези търговски възможности, по които работи компанията, Opportunities. Отваря се от тази централна икона на CRM системата, Sales Pipeline. Отваряме го и вие може да видите в визуален формат, може и в списък да ги видите, всички търговски възможности. Тук виждаме две, понеже едната е спечелена и тя стандартно в този формат тя не се показва, но ако искате може да покажете и нея. Така че тук в случая ние виждаме само за целите на демото, само тези търговски възможности, които и са с таг HV5 демо. С много лесна възможност да ги управлявате, да ги възлагате на хора, да ги местите спрямо етапа, който са. Когато влезе на ниво на етап запитване, тя е тук. Когато мине в етап квалифициран, проучите, че може да му доставите съответното оборудване, че можете да го обслужите качествено, той минава неквалифициран, провежда се среща, демонстрация, правите му оферта, за да може накрая да се стигне до спечелена сделка, до договор. Разбира се, тук е много важно да се помни, че най-желаното място за тези търговски възможности е те да бъдат в дясната страна, представете си, тук от оферта нататък, с най-голяма вероятност за сделка. И колкото повече имате тук, разбира се, трябва да можете и да ги обслужите. Това означава, че вие в близките месеци ще имате приходи, достатъчно приходи и компанията ще се радва на търговски успех. Ще отворя сега една търговска възможност, която една сделка отворена, която е за линия за ферментирали продукти. Това е на етап оферта тази търговска възможност, така че вие може да видите пак основната информация за нея с тагове, с къстъм полета. Обръщам внимание, тук виждате гаранция 36 месеца. Пак съм сложил Google Maps линк, за да се знае къде трябва да се посети клиента. И тук съм сложил също, обърнете внимание, тип на HVP оборудване. Именно това е оборудването, което вие му оферирате, за да може за целите на справките, на анализите и на процесите вътре има и автоматизации, които системата поддържа и те не са никак малко. Така че могат да бъдат настроени, разбира се, спрямо плана на Capsule CRM, който се използва, но за да могат да се използват тази индивидуална информация в процесите. Също всяко opportunity си има owner, но той може да бъде сменен, може в един момент да бъде възложена на някой друг колега и така нататък и така нататък. В историята на това opportunity или на тази отворена сделка, вие може да видите, че има някаква
визуална, някаква документна информация да я заредите много лесно. И продължавайки напред, вие ако отидете сега в самата фирма, вие ще видите, че аз имам два файла. Единия файл, който ми се е показал, това е файла от търговската възможност, от тая оферта, по която се работи. Един вид, каквото и да вършите в направленията, работните, оперативните направления на Capsule CRM, всичко се събира в едината точка за контакт с този клиент, а именно в в историята на взаимодействието с Alpine Milk млекопреработване. Така че, когато и да имате нужда точно от статус, той е наличен и още повече системата се развива постоянно от разработчиците в Англия. Още повече, тук имате вече в бета версия и AI Summary, което е защитено, разбира се. AI механизма работи вътре локално за вашите данни, върху тях няма споделение на информация извън системата. Така че AI може да ви обобщи, ако историята е била много дълга, за да не четете вие коментари и детайли прекалено много, може да ви даде summary тук в 2-3 точки, да знаете какъв е точно статуса във всеки един момент. Отгоре се вижда кога е последния контакт, кои са отворени, колко са отворените проекти, стойността в търговския процес за тази фирма. Може да има няколко опортунитета. Тук се събират стойността и вие виждате пък каква стойност е била спечелена през този контакт. Така че една ясна снимка, заедно и с задачите на този контакт, както вече го показахме преди малко. Следващото opportunity, което искам да покажа, това е едно opportunity, което е свързано с метал детектор, контролна везна, демонстрация. Също търговско opportunity, но виждате, че то е за хранително-вкусово оборудване тип лабораторно оборудване. Гаранцията е 12 месеца с цялата информация за него. Така че това е начина в търговския си процес вие да следите всички opportunities. Аз в момента ще заредя едно спечелено opportunity, което искам да го видите. То вече е спечелено. Така че то генерално в моя търговски дашборд на търговския процес, то е скрито, визуалния ми дашборд, но в справките, които след малко ще демонстрирам, то присъства като спечелена стойност. Виждате, че отгоре върху екрана на търговския процес вие виждате проектирана стойност и от обща стойност. Какво значи това? Минавайки напред в процеса, търговския процес от запитване, този търговски процес ние го настроим специално за вашия бизнес, а именно първо през какъв етап да минете, после втория етап, който е среща демо, оферта, технически оглед. Всяко това нещо, започвайки от запитването до договора, всяко това нещо е индивидуално настроено за вас, като най-общо се започва с начален етап, нови или запитване. Това е потенциален клиент, който се свърза за пръв път, квалифициран, когато вие сте проучили, че можете да му удовлетворите нуждите, които той има. Преминаване към среща демо. И вие можете много лесно да премествате търговски възможности в процеса, като проектираната стойност, забележете тук, тя се променя, защото минавайки напред, стойността става по-голяма, вероятността за сделка става по-голяма. А това е общата стойност на сделките, такива каквито те са оферирани, но виждате, че те още не са станали сделките в общата си стойност, защото не са спечелени. При спечелването на всички оферирани сделки, те стават така. Вие не виждате другите сделки от общата сума тук показана, защото има и за други демонстрации, нали, сделки, които са скрити, понеже аз съм показал само информацията през този филтър. Така че
търговския процес се настройва за вас, виждате го и през мобилното устройство на Capsule CRM. Той ви показва също така и колко сделки имате затворени през последните 30 дни. Продължавам напред. Когато вие спечелите една сделка, както споменах, че едната от тези сделки вече е спечелена, Capsule CRM ви промптва, направо ви предлага едно екранче, създайте проект. Това е начинът вие да имплементирате спечелената сделка при клиента, да доставите оборудването, да направите съответните анализи, проби и всичко останало, като създадете проект. Има възможност тези процеси да стават автоматично, а именно когато вие дръпнете тук, ако вие дръпнете тук на спечелена сделка, директно да бъде създаден проект към тази сделка, който вече ви влиза в екран проекти, в секцията проекти и вие, както и за проекти имате съответния борд, вие виждате проекта, по който вие трябва да започнете работа. Така че имаме 3 проекта. Един е другия е проект за внедряване на линия за сладолед и третия е на проект за пуск и обучение на опаковъчна машина. Така че проектите, нещо, което е много важно за проектите, е, че те събират цялата информация за имплементацията на съответната сделка, да се премине, да се имплементира, да се приложи работещо всичко това, което вие сте обещали, за което най-вероятно са ви заплатили определена стойност, определена сума. За да започнете работа по един проект и да ви е лесно и дори да може някой колега, който не е така най-големия специалист да работи по този проект, има една много добра функционалност, която в Capsule CRM е приложена и аз, ако се трябва да съм точен, не съм я виждал на друго място. Това са те наречените тракове, а именно това са предефинирани последователности от стъпки. И сега, ако съм служител в вашата компания, аз директно като си отворя този проект, защото виждам, че вие, моя ръководител ми го е възложил, аз директно избирам трака, по който трябва да работя за метал детектора. Значи избирам сервис метал детектор. Избирам трака и ми се показва аз какво трябва да свърша в последователност. Дори виждате с стъпка в дните, в които трябва да го свърша. Казваме, че аз съм изпълнил съответната диагностика, която трябва да изпълня като първа стъпка. Автоматично виждате, че тук светна, веднага ми светва на коя дата аз трябва да изпълня следващата стъпка. Ако аз изпълня следващата задача, ми светва с датата, която предстои да бъде доставена съответната задача. Влизайки в моя календар за дата 25, вече трябва да се е появило подмяна на компонент. Това е много важно, че Capsule CRM предлага да видите в календара си, ето, може да забележите, че имате вече задача, която вие, освен всички останали задачи от Opportunities, както ги показах от търговския процес, от контакта, преки работни задачи, вие и вече по проектите получавате задачи директно във вашия календар. Ето тази задача, която е подмяна на компонент, сервис метал детектор. Виждате, това е задачата, свързана с вашия проект, по който работите. Тя вече ви е в календара и няма къде вие да се объркате или да я пропуснете. Ще получите необходимо, за да я изпълните. Така че това е начинът, по който работите проект. Виждате, че пак имате индивидуални етапи, които се настройват за вашия бизнес. Виждате колко сте затворили проекти през последните дни. Има статистики, с които вие може да следите работата и ефективността от работата на всеки един, било то служител или екип. Сега продължавам напред към отчетите. Сега ще ви покажа и няколко отчета. Тук имате иконка за секцията отчети. Така че, идвайки на отчетна секция, ще покажа за търговския процес една справка, няколко справки визуални.
За търговския процес вие видяхте, че ние работихме по две отворени opportunity, имахме едно затворено. И тук, понеже ето, виждате, че аз съм ги филтрирал, то ми пази последно запазения филтър с tag HV5 Demo, показва ми, че аз имам отворени opportunities за търговски възможности 2 на обща стойност 94 000 евро. Проектираната стойност обаче, тук, която е на база на етапа, в който те са в търговския процес, тя е 43 200 евро. Така че вие може да видите форкаста, прогнозата за март 2026. После за април може да видите, ето може да видите с детална информация. Може да видите топ 10 контакти по стойност на отворените opportunity, са именно откъде очаквате пари през близките месеци. Както тук виждате какви пари очаквате, вече виждате и откъде ги очаквате. Може да видите целият търговски процес HVP, по който работите. Може да имате и повече търговски процеси, по които работите. Може да имате някакъв специален търговски процес за примерно за вашите обколочни решения. Така че с дизайни и с други неща, които да бъдат заложени. Тук това е само един пример, може да експортирате информация, може да я изваждате за период, можете да изваждате в списъчен формат, можете да отворите проекти, затворените сделки и всичко останало. Това беше един кратък обзор на Capsule CRM, който може да подкрепи фирма, която предлага оборудване за хранително-вкусови материали, суровини за хранително-вкусовия сектор. Системата осигурява структура, яснота и проследимост и обединява търговските и сервизните процеси в една среда. Благодаря ви за вниманието. Очакваме всякакви запитвания за повече информация и интерес към внедряване на решението във вашата фирма. Успех!